Здравейте, скъпи приятели, седмици преди демонстрирането на новите автомобили в Формула 1 за предстоящия сезон 2017 в Гран При. Възобновяваме нашата рубрика с отговорите на вашите въпроси и започвам с един много строго технически, който е изпратил инженер Любомир Ганчев, който се интересува от програмите, на които работят голяма част от инженерите в Формула 1, за да изработят своите детайли, какви математически модели използват при изработването на автомобилите. Една тема, която наистина е много актуална сега предвид създаването на новите коли. Онова, което мога да му кажа като информация, и то пряко взета от един от инженерите в Макларан, е свързана с факта, че голяма част от детайлите се изработват на първо място от гледна точка на аеродинамиката. Аеродинамиката е водеща при конструирането на компонентите дори вътре в колата. Окачването, например, също се конструира от гледна точка на аеродинамичните параметри на първо място, а след това детайлите се изследват като поведение, като издръжливост, като начин на работа, от гледна точка вече на създадената форма. Като програми, екипите използват общо взето два начина на конструиране на детайлите. Това е програмата Katia и UniGraphics, които са 3D изображения на конкретните детайли. А след това с Altair, една програма, която компютърно симулира натоварванията върху детайлите, се намира тяхната здравина, намира се тяхната конструкция, от една точка на издръжливост, на вибрации, на всичко останало. Примерно колко дебел тя да бъде карбона, на какви натоварвания ще отговаря конкретния детайл и така нататък. И след това самата аеродинамика пък се изследва с StarCV. Това е програма за анализ, CFD анализ на начина на обтичане на всеки един детайл в средата. Наистина е доста сложен технически въпрос, но най-общо казано, един болид се конструира първо на компютъра в 3D изображение и след това всеки един от детайлите му, както и общата форма, се изследват именно на компютъра. Като тези суперкомпютри, с които разполагат екипите, дават конфигурацията на потоците, които обтичат отделните елементи, дават натоварването, което те осигуряват, преди изобщо нещо да бъде изработено физически. След това конкретните детайли или части от тях дори могат да бъдат изработени формата на макет, да бъдат изследвани в тунела и евентуално след това да бъдат изследвани и на самата писта вече в реален размер. Но общо взето това са основните програми, основните начини, по които се конструира един детайл. Иначе има много елементи, които посочил Любомир Ганчев, но те са по-малко популярни. Така че това са основните начини, по които работят конструкторите в формулата. Всичко е в CFD и след това се прави в аеродинамичния тунел и се изследва, както естествено, на 8-точковия стенд, който пък мери твърдостта на окачването, издръжливостта на вибрациите на шасито на всеки един отделен компонент. Така че благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро с други ваши въпроси.